Чет Фейкър. Чет Фейкър, роден Николас Джеймс Мърфи на 23 юни 1988 г., е австралийски музикант от електронната сцена. Роден е в Уарнамбул, Виктория, където живеел с двамата си по-малки братя преди да се премести в града, за да преследва музикална кариера. През 2012 година Чет Фейкър подписва с американския лейбъл Lockdown Records. През октомври същата година на наградите Australian Independent Records Awards той е обявен за най-добър новоизгряващ изпълнител на годината, а Thinking in Textures печели за най-добър независим EP. През януари 2013 година Thinking in Textures печели приза за най-добро независимо издание на австралийските награди Rolling Stones за 2012 година. Неговият кавър на No Digity беше включен в Super Bowl Commercial през 2013 година за Beck's Sapphire. През април 2014 година Built on Glass, първия албум на Фейкър, беше пуснат на пазара и събра много добри отзиви. Също така дебютира като номер едно в класациите на родната Австралия – Area Charts. Начало на кариерата. Мърфи решава да възприеме артистичния псевдоним Чет Фейкър поради факта, че вече има утвърдил се музикант с името Ник Мърфи и понякога част от публиката идвала на участие, мислейки си, че той, а не Чет, ще свири. Той избрал псевдонима си в чест на джаз музиканта Чет Бейкър. Чет за първи път е забелязан след кавъра на Black Street No Digity, който стана много популярен в интернет, достигайки номер едно в чарта Hype Machine през май 2011 година. Чет пуска своя първи мини-албум Thinking in Textures през 22 март 2012 година, който е посрещнат с позитивни отзиви и е описан като предаващ невероятна релаксираща атмосфера и възхваляван за неговото умение да миксира с лекота и с впечатляваща красота. Мини-албумът бил също популярен сред феновете, като втория сингъл I'm Into You кацнал на номер 24 в класациите Triple J Hottest 100 за 2012 година. Фейкър е работил и с няколко други музиканти от пускането на дебютния си мини-албум. Колаборациите му включват Flume и ремикси на песни на Mrs. & Mr. и The Temper Trap. Той е бил гост-вокалист на Say Lulu's Full of Me, който е провозгласен за най-добър нов хит от Pitchfork през май 2012 година. Чет Фейкър пуска нов сингъл съвместно с Кайло Киш на 12 август 2013 година. През ноември 2013 година Flume и Фейкър пуснаха мини-албум, наречен Lockjaw. Дебютният албум на Фейкър, Built on Glass, излезе на пазара на 11 април 2014 година, което беше предхождано от пускането на сингъла Talk is Cheap и видеото към него на 11 февруари. Албумът дебютира направо на номер 1 в класациите на Area Charts. На 4 декември 2015 година Чет Фейкър пуска нов мини-албум, наречен Work, който е колаборация с DJ Marcus Marr от Лондон.